Здравейте! Днес ще ви разкажем една малко по-различна история. Тя е за маламутите. Историята на маламутите. Откъде са се, се появили, какво правят и защо са толкова хубави кучета. Преди да започнем обаче, искам да ви призова да се абонирате за нашия канал или да ни поставяте лайкове, ако ви харесва това, което правим. Много е интересно, че в една наглед доста различна тема от това, което правим. Има изключително много и политика, и история, и обществени проблеми, които ще разкажем след малко. Преди да продължа нататък, искам още едно нещо да направя, да поздравя моя добър приятел Александър Тонев с неговия рожден ден и вас да поздравя с днешния празник. И така започваме с историята на Маламута. Работата на историците е да разказват истории, а те са скрити навсякъде. Едва ли много хора смятат, че за една порода кучета може да има нещо много дълбоко, но истината е по-различна. Все пак говорим за най-добрия приятел на човека, двама от членовете на нашето семейство са аляски муламути и до появата им и стигането им до България водят много истории. Днес ще ви разкажа как се е появила тази порода и защо е било нужно да бъде създадена, а освен това ще разкажа по-подробно и за нашите двама приятели Гръм и Тряс. В създаването на породата Аляски Маламут има изключително много политика и тя се намесва няколко от десетилетия преди въобще да се появи идеята за селектирането на този вид куче в варианта, който виждаме днес. В края на 19 век Съединените щати се развиват с невероятно бързи темпове. Гражданската война не само ги разтърсва из основи, но и създава предпоставките за гигантски индустриален и економически скок. В историята тези последни десетилетия на века са известни като позлатената епоха. Името е дадено от писателя Марк Твен, който вижда блясъка на епохата, но е наясно, че това е само повърхността. Бързото развитие и натрупването на огромни капитали довежда и до ново разцепване в американското общество, този път на бедни и богати. Епохата е позлатена, защото под блясъка има и друга реалност. Тя скоро излиза наяве. През 1893 г. американската економика е ударена за пореден път от тежка депресия, която потиска страната за 4 години. Кризата започва след лоша реколта в Аржентина в комбинация с спекулации с имоти в Южна Африка и Австралия. Тези трусове повишават търсенето на злато и събарят американските финансови институции. Цените на акциите падат. 500 банки са затворени. 15 000 компании и семейни фирми фалират. Много ферми не могат да продадат продукцията си и също представят да функционират. Официално нивото на безработицата в САЩ достига над 25%. В Нью Йорк тя е над 35%, а в Мичиган 43%. Правителството е принудено да търси заеми от частни компании, като тази на JP Morgan. Обществото реагира с тачки и протести. На много места хората нямат храна и заради това са направени кухни, в които се раздава супа, за да не умрат от глад. Неочаквано се появява спасителна светлина. На 16 август 1896 г. местни миньори намират злато в района на Клондайк, в областта Юкон на северо-западна Канада. Когато новините стигат до Сиатъл и Сан-Франциско, стотици хора тръгват да търсят спасение от мизерията с надеждата, че и те ще открият злато. Пътя им минава от западните американски пристанища към градовете Дайи и Скагуа и Ска Аляска. Оттам те поемат към два прохода в планините Чилкут и Уайт Пас към река Юкон. Според официалните данни за 3 години над 100 000 души поемат по този път, който те смятат, че е за спасение а той се оказва гибелен за много от тях. Климатичните условия в Аляска и Канада са ужасни. Няма никакви хранителни припаси, те трябва да бъдат доставени от юга. А освен това, в снаряжението на златотърсачите трябва да има инструменти, с които да копаят и промиват злато. Така започват походите към далечния север. Изнежените южняци попадат в много тежка среда. През планините няма никакъв транспорт. Целият маршрут трябва да бъде изминат пеша, а когато настъпват есента и зимата с снежните бури, реките вече не могат да бъдат използвани за транспорт. Конете и мулетата измират заради ниските температури. Тогава всички се обръщат към традициите на местните хора и разбират, че единственият начин за придвижване са шейните и кучетата, които ги теглят. Събитията от тази епоха са прекрасно описани в романите и разказите на Джек Лондон, който през 1897 година попада в Клондайк. Книги като Белия зъб и Дивото зове въобще не са детски. Стига само да прочетете първата глава на Белия зъб. В другия роман Лондон описва и следващия проблем на това време. Огромното търсене на кучета довежда до това, че те изчезват в севера. Тогава започва търсенето им на юг. Но съществуващите там породи просто не могат да оцелеят в тежките условия. Оказва се, че само няколко вида са в състояние да понесат климата. Това са сибирските хъскита, различните видове по-големи шпицове, самоедите, понякога самбернарите и естествено ескимоските кучета. Хъскитата са бързи и издържливи, но проблемът им е, че нямат достатъчно сила за теглянето на големите шини с припаси. При самбернара, трумавостта и бързата умора си казват думата. Поради това в дебрите на севера много хора започват да се занимават с развъждане на кучета и селектиране доста често в породите се примесват и вълци, за да може да се добави тяхната изключителна издържливост при дълъг бяг. В този момент голямо внимание се обръща и на ескимоските индианските кучета. Едно от племената, които живеят в района, се наричат Мали Мюти. В разказите на Джек Лондон има герой полуиндианец, който носи името Мелмиот Кит. Това племе е част от по-голямата племенна група Инюпиак, Инуитски племена, които населяват Аляска и бреговете на Беринговия проток. Тези племена отглеждат специални кучета. Те са по-големи и силни от сибирските хъски, смесвани са с вълци и са много близки до най-ранните опитомени видове. За инуитите е много важно техните животни да могат да оцеляват в тежките климатични условия, да могат да теглят големи шини с тежък товар и да са издържливи. Освен всичко останало, животните са подбирани заради добрия им нрав, защото живеят в къщите заедно с възрастните и децата. През вестниците и литературата, по-късно дори киното, спомнете си за златната треска на Чарли Чаплин, културата на Севера навлиза в съзнанието и обществото на САЩ. Още повече, че много хора са преминали през трудностите на златната треска и голямата криза от края на 90-те години на 19 век. Така се развиват легендите за героите на Аляска и Юкон и те винаги са свързани и с кучета. В края на 1911 и началото на 1912 година почти целият свят следи над преварата на Робърт Скот и Роал Амунсен към Южния полюс. Експедицията на британеца не успява, защото е заложила на понитата като средство за придвижване. Кучешките впрягове на Амунсен го правят първият човек стъпил на Южния полюс. През 1920 година в Горам, Нюхемшир, е проведен зимен фестивал, на който присъства истински кучешки в пряк от Аляска. Той предизвиква фурор и е планирано през следващата година да бъде проведено състезание с кучешки в прягове. Състезанието е организирано през 1922 г. и става едно от най-големите събития в щата. По-късно то е преместено в Канада и се провежда около Квебек, защото там има по-добри условия. По този начин е поставена традицията на подобни състезания, които носят и огромни печалби на организаторите си. Без тези надбягвания едва ли въобще щеше да се стигне до отглеждането и допълнителното селектиране на породи, като сибирското хъски или аляския маламут. В края на 1923 г. Ева Лолдън посещава Хемшир, където за забавление се вози на кучешки впряг. Преживяването е толкова силно, че тя решава да посвети живота си на селектирането на кучета. През 1927 година със съпруга и купуват земя и създават свой развъдник. Тогава те забелязват, че от района на Иокон се появяват различни животни, които са по-големи и силни от сибирските хъскита. По същото време в Нью Ингланд семейство Сили, които снабдяват антарктическите експедиции на адмирал Ричард Бърт, започват да се интересуват от голямата порода от северните части на Америка те успяват да се здобият с такива животни. През 1929 г. две от тях, Джат и Беси, раждат първите четири селектирани маламута. Част от тези кучета попадат и във втората антарктическа експедиция на адмирал Бърт. Впоследствие стават известни като сивите кучета на Бърт. През 1930 г. Американският киноложки клуб признава сибирското хъски за отделна порода. Това събитие дава надежда, че може да се създаде и друга порода. Този път се търси и политически елемент. Характерните за САЩ домашни любимци, като Булдог или Питбул, имат британски происход и са регистрирани в Европа. Хъскито не случайно е сибирско. Започва търсенето на чисто американската порода и тогава се спират на аляския маламут. Този факт ускорява процеса и през 1935 г. породата е регистрирана от Американския киноложки клуб. Тогава са установени и стандартите за нея. Ето този, който сега храня, гръм, той е по-големия и освен всичко останало, както виждате, с доста по-дълга козина, този тип маламути се наричат лули, т.е. вълнени или косматковци. Те са много важни за развъждането на породата, защото без тяхната дълга козина не може да се получи характерният. Окосмяване за другите маламути. Ето, забележете, тяхната козина е не само много дебела, но и е на два пласта. Имате много сериозен подкосъм. И освен всичко останало, тя не се цапа почти. Тоест, нямат нужда от непрекъснато къпане, защото е запазила характерните. Особености на козината на дивите животни и почти всичката мръсотия пада от нея. Като ни питат хората по клиповете дали ги къпем, къпем ги, но зимата, например, въобще не се налага, защото те много лесно се измиват в снега, тъй като спят в него или спят под него. Ела, тук ще станеш дебел. Записал съм си за стандарта на породата какъв е точно, защото забравям точните данни. Женските се смята, че трябва да бъдат около 58 см, 34 кг, а мъжките над 64 см и 39 кг. В този случай имаме двама мъжки. Ето този по-стария е гръм, другият ето този малкият, който всъщност е по-голям в момента, е Тряс. И те и двамата са доста над долната граница на породата, защото Гръм е около 45 кг, а Тряс е някъде около 60. В момента не знам точно колко, защото непрекъснато си сменя теглото през зимата и през лятото, в зависимост от това колко се движи. Другото, което е много важно за тях, е, че те представят два от специалните видове разновидности на маламутите. Този е лули, а този е тъй наречения гигантски маламут, който обикновено е доста по-голям, както разбирате, от класическия стандарт за породата. Това, което ги различава много от хъскитата, е първо цвета на очите. Маламутите винаги са с кафяви очи. И другото нещо, което е доста характерно, е цвета на носа. Забелязвате, че при този не личи толкова много, но много често имат тук отпред една розова ивица. Не е задължителна. В повечето случаи се иска даже да бъде абсолютно черен носа, но това нещо е позволено. Имат различни окраски. Виждате, че този е предимно. Черносив, има ги с червена окраска. В общи линии доста различни варианти имаме на окосмяването на тези кучета. Другото нещо, което е, те са с по-различен характер от хъскитата и са, както виждате, доста по-големи. Това са работни кучета. Другото, което е характерно за тях, са ушите им. Ето ги тези уши прекрасни, които много често стоят настрани, не го ближи. Ето, вижте, не са като на повечето други хъските така, нагоре. И естествено, другото много интересно нещо тези кучета почти не лаят. Това не означава, че съвсем не лаят, но рядко лаят, вият преди всичко, когато искат да кажат нещо. Да, искаш да ядеш ли? И, освен, че вият и говорят, сега, може би, ще го чуете какво казва. Няма да те пусна. Не, няма да те пусна. Чули? <ръква> Кой избяга? Кой избяга? Не, <ръква> не може. Не знам. Така че това са звуците, които те издават. Иначе характерното за този тип животни е, че са изключително добри и са с много социално поведение. Когато обаче става дума за хора с животните, нещата стоят малко по-различно. Характерите им са много различни, гръм е доста по-притеснителен и доста по-тихичък. От Тряс, който е най-голямото разрушение на света, което може човек да получи. Историята с нашата връзка с тази порода започна през 2014 година, когато гръм дойде при нас. Ние тъкмо се бяхме преселили в гората и за голямо съжаление първото ни коте загина, изядено от една глутница диви кучета дъщеря ми беше много разстроена и заради това взехме друго коте и само пет дена по-късно, влизайки в двора, намерихме още едно убито животинче. Слава Богу, не беше нашето. Но тогава си задавахме въпрос с съпругата ми. Сега е са котките, но може да се случи това нещо и с някой от нас, не дай си Боже с детето. И заради това решихме да търсим куче. Тя по принцип винаги е имала куче. Имала е руско-европейска лайка. Аз съм гледал всякакъв вид непородисти кучета. И това, което стана, е, че започнахме да търсим коя порода би ни паснала най-много. Най-важното условие беше животното да се разбира с хората и да бъде много добро към децата. <си> Гледахме всякакви варианти, всякакви видове, овчарки и така нататък, но установихме, че те се привързват към мястото и тъй като и те са специфичен работен тип кучета, се подчиняват само на един човек. В този момент се появиха братовчедите на братовчет ми, колкото и е странно да звучи тази история които имаха такова куче. И те казаха, защо не видите един маламут да пробвате да вземете. На Сашо и Борис искам да благодаря също за това, че намериха възможността гръм да дойде при нас. Появи се като една малка топка косми, която много бързо стана новия член на семейството ни. И оттам нататък вече не можехме да си представим живота без това куче. Няколко години по-късно Гръм премина през доста тежки болести и ние се притеснихме, че просто ще го загубим. Заради това решихме да вземем още едно куче, за да не е толкова страшен преход и за нас, и за децата. И започнахме да търсим други варианти, да намерим куче. И така попаднахме на едно страхотно семейство, което развъжда маламути с родословие. Не, че търсихме това нещо, но така открихме Тряс. Децата го харесаха и го взеха при нас. Както ви казах, доста са различни двамата, доста са диви. Това, което е особеното при тях, е отношението към другите животни. Те се привързват изключително много към хората, не към мястото. Приемат всички от семейството и защитават всички от семейството. Проблемът е, че са доста агресивни към други кучета, към малки животни, тъй като са лувджии и поради тази причина човек трябва да бъде много внимателен. Много често за северните кучета се казва, че не подлежат на дресура. И че са глупави, точно защото не подлежат на дресура. Това е много лоша трактовка на нещата, защото това са изключително интелигентни кучета, които обаче не се подчиняват винаги на това, което казват тяхните стопани. Точно поради факта, че са много интелигентни. Интересното е, че индианците, които са селектирали първите кучета, са разчитали. Изключително много на тяхните инстинкти и интелект, за да оцелеят самите те, защото тези кучета винаги са намирали правилния път по леда, никога не са застрашавали своите стопани и винаги са ги защитавали от различни опасности, като те самите усещат много повече неща и по този начин успяват да насочат цялата група така, че тя да се измъкне от евентуална опасност. Трудно се гледат двама мъжки, но слава Богу, тези вече в последно време нямат много причини за караници. Понякога се сбиват само когато става дома за храна. Но боевете са ужасни. Като дресура, не мога да кажа, че ние сме постигнали някакви невероятни върхове на дресурата, но има някои основни правила. Тези кучета не трябва в никакъв случай да се хранят без да можеш да им вземеш храната. Заради това винаги, още от малки, започват да се учат за това, че има някой, който им дава храна и някой, който ги направлява и се грижи за тях. Това е най-важното. Заради това толкова много се привързват. И освен всичко останало, в случая с нашите двама, понеже много често, както ви казах, храната става повод за сражения, се налага да ги храним от двете страни на къщата. Те започнаха да надживяват това нещо и вече живеят доста добре и мирно заедно. Тези животни изключително добре, естествено, понасят зимата. През лятото, тъй като живеем на високо, имат възможността да са на малко по-хладно. Трябва да имат вода много, за да могат да се къпят. Спят под снега когато има сняг. Тук едно време, едно време до, преди, до миналата <рък> година <рък> падаше по един метър сняг и когато сутрин излезем, обикновенно не се вижда нищо, освен цялата бяла пелена, а те са зарити някъде, като ги извикаш, извират отдолу искачат като вулкани. Много е интересно да видите как тичат тези кучета в снега, защото този конкретно доста и гръм и, и трябва да ги взимаме доста често, когато ходим на походи в планината през зимата и се спускаме с сноуборд след това. Те, малкия най-вече, ни тегли дъските много често и успява да тича със същата скорост, с която ние караме надолу върху снега, като не стъпва на целите си лапи, а ги ползва в общи линии тази част, ето така и някакси задните ги сгъва и по този начин успява да излезе над дълбокия сняг. Много Интересни прояви на инстинкта има, които явно са си заложени в него. Изключително силни кучета, много добри и най-важното са винаги част от семейството и част от децата. И двамата през цялото време се опитват да бъдат колкото се може по-близо до нашите дъщери и до другите деца в семейството. Това е от нас за днес. Ще продължим и с други исторически теми, както и с анализите ни. Гледайте ни до скоро.